Изложбата с японски гравюри, която представяте в Силистра, е част от фонда на галерията. Как всъщност бе събран той? Изложбата, която представя, е на художествена галерия Силистра и от нейния фонд. Това са 30 гравюри и са дарени от Мирчо Якубов. Това е художник от Силистра, който в периода 1953-57 година е студент в Китай и оттам ги е събрал тези гравюри и ги дари през 71 година, 1971 година на художествена галерия Силистра. Интересно е, че за японците гравюрата е едно изключително популярно и значещо изкуство, традиционно можем да го наречем смело. Как варира обаче то през вековете и коя точно традиция представя изложбата? Това е точно така. Японската гравюра е на почет в Япония, а по-късно преминава в изкуството и на европейските държави. С голяма почет се отнасят не и във Франция през 19 век, края на 18, началото на 19 век и голяма част от френските художници започват да събират японски гравюри и да ги внасят така и по един или друг начин в своите си картини. Много интересен момент, с който дават почет на това изкуство. Японците наричат това изкуство укио-е. Понятието има десетки вариации по смисъл, но най-вече това е изкуство на наслажденията и любовта, особено през 18 век. Какво за бита и за духовността на японците научаваме от гравюрите? Те са доста отдалечени от нашите европейски представи за изкуство и не работим по този начин. Самата гравюра се прави много сложно. Прави се върху няколко дъски, по 7-8 дъски. Това е гравюра върху дърво и всяка такава гравюра отделно се прави в определен цвят. И после трябва много точно да съвпаднат тези гравюра една върху друга, за да може да се получи окончателният цвят и окончателната гравюра, завършеността на самата гравюра. С кои още изкуства можем да свържем гравюрите? Знаем, че театъра, да речем, често е обиграван като сюжет в самите гравюри. Театърът, живота, то много интересна е тази колекция от наши гравюри. Тя не е гостувал в Шумен, но би могло възможно, ако проявят интерес директор на галерията, защото тя миналата година беше в Плевен. И в Добрич, значи е гостувала. Значи тази година беше в Добрич, преди това беше в Стара Загора и всички много я харесаха. Това са 30 гравюри, като брой не са много, но ние направихме много добра колекция. Описахме ги, реставрирахме ги, паспортирахме ги, сложихме им нови рамки и сега може така да им се наслаждаваме, както се казва. Самия изток не стои толкова много зад егото на твореца. Няма как да не попитаме и самите гравюри подписани ли са? Значи имат надписи. За съжаление аз не разбирам дали какво пише, защото той е на техният език. Всички гравюри си имат надписи с тяхното характерно писание и предполагам, че това са имената. Те са известни, преведени са на български и са известни. Това са гравюри на определени художници, като Кацушика Хокусай, Андо Хирошиге и така нататък и така нататък. Доста художници са. Самото дарение на тези гравюри е направено 71-а година, казахте. Оттам нататък поддържате ли възможността и още да добавите към тези гравюри? Има ли художници от Силистра, които пътуват към изтока и дали пък те биха споделили с фонда на галерията някои от находките, до които стигат? Значи, не съм чувал. Голяма част от художествените галерии в България нямат по нито една гравюра такава. Даже ние получихме запитване от Националната художествена галерия. Дали ни би могло възможно, когато се направи една обща изложба на гравюрите, които България притежава, да дарим нашата колекция. Разбира се, че ни съгласихме, ако се направи такава изложба, японската гравюра в Националната художествена галерия. Със сигурност едно такова съучастие, признание за самата галерия, за фонда, който има. Точно така. Ние се гордеем с тази колекция. Е много интересна, безкрайно интересна, много хубави неща. Аз като художник, нали, макар че нали, аз съм скулптор и не работя в тая област, но не може да не се признае майсторството на тази японска гравюра.